хора, аз съм на SamGamerBG и ние ще играем Shadowfy 2. Както обещах, ще бием Линкс и ще гледаме топ 15 най-странни неща. Първо да се биеме тук. Тази доста странно се използва тук тези ноти. При като няма хак беше потребно. Сами някак колесно. Първо при Линк ще сменя оръжията, защото искам да съм като брат. Хората беше страхотно. Хора, това беше много смешно. С електричественото, как го направи. Не, ще хазвам да го направя пак. Пак ще го направя това с електричество. What? Докосна го! What? Как така? Това трябва да е бък. Гледахте ли Disney Channel преди като малки? Гледах съм бели птица, човката и научите едно. Никак прилича на бели птица и човката. Трябва да се науча да казвам птица и човката. Птица и човка. Йопи, последния бодигард на Линкс. Най-малко ще бием Линк за 5-6 минути. Това не се брои. Бодигарда не се брои. Бодигарда ще го бия за... някъде... най-малко 3 минути. What? Също ми взима толкова много. А като бях... без как ще ми... взимаха по-малко някак си. Най-малко 3 минути ще го бия той. Казах ви, най-малко. Първи път ще го бия за... някъде около... за 2 минути и 50 нещо. И за 56 секунди. Хора, бих го за 55 секунди, да кажа. Сега ще го бием някъде за... най-малко за 30 няколко секунди. Бих! За 3 секунди и 20! За 3 минути и 20 секунди. И така, хора, време е да изпитваме болестта, която ще направим на Линкс. Само да стане и с Линкс. И ако мога. Оръжия. Първо на първо оръжията на Линкс ги имам. Второ на второ. Ще ми бъде толкова лесно. Ето хора, имам и на бъча. На вокал. Линкс. Линк клас. Той има бърната от 6-ти левел, която ще стане за 52-ри. Как да кажа за 57-ти? Чакво ти има 57-ти? Ура, докато стигнем до 6-ти левел. Моя бърна, ще имам вече един опит. Една светкавичка. Една светкавичка, една енергия! Ей, стигнахме до 6 леве. Да ми благодариш! Сега ще се бия също Линкс. Сега каската от първи левел. Докато
къде стигна до първи левел, то вече имам една и мера. Чуркенца му. Кой? Хора, кажете ми кой са. Пишете. И знаете ли кои са? Тези. Кой? Навечу. Хора, носната. Бяха ние малките чуркенчета. Кръгляте. Сега имам един. Ето ги. А, те си имат бомбички. Аз мислих, че нямат никого. Нищо нямах. Мислях, че нямат. Добре, махваме магията. Ще ми липсваш. До после. Ето били. О, хора. Хайде, нека бием линкс. Време е да бием Линкс! Линкс, умри! Така е, хора! Време е да бием Линкс! Как ще ми вземе? Лати, хора, вижте колко ми взе! Скарак! Път му взимам доста. Не старам, когато няма хартика, ме взимаш много малко. Аз когато бях без хартика, ми взимаш много. Аз така направо взимах толкова с малко. Направо. What the fuck, хора? При мен не ми лаги никак, ама при вас не знам. При вас сигурно ми лаги. Но нищо. Ще го оправя този проблем. Сигурно заради грейпича. Аз вече го бих два пъти. Аз вече го бих. За две минути. Но така с този грепич ми по-бързо. Опа! Оли! Това много дръг. Къде? Къде? Не. Хора, искам с теб да ме бие, за да играя още. Ай, бима е, куковица така. Че си на малко кръв. А така. Ей, хора, бихаме! Айде сега да го бияме ние. Не, ще лошо го бияме. Хора, сега да го правиме. Я правим... Фак, той път наистина ли? Казах ви, хора, ще го бия направо. Мали, хора! Разбиха ме! Той ми разби манията. Той ми разби играчката. После имам играчка, даже. Бих
we go. И хора, мисля да за този епизод сега, като също този епизод, после и сега, ще заснеме клип до 15 най-странни неща в света. И мисля за този епизод, абонирайте се, дайте лайк нагоре. И пишете в коментарите на наистина съм добър или не. И чао, чао, абонирайте се наистина!